Ей! Добро утро! Понеделник сутрин имаме нужда от тонус определено. Не всеки понеделник се събуждаме така в добра кондиция и с нужното количество ентусиазъм, за да можем да понесем цялата разгръщаща се седмица пред нас. Особено ако има някакви проблеми в работата, задачи, нещо, което усещаме като непосилен товар. Това е пагубно за нас жените, да се чувстваме непосилно натоварени с някакви отговорности и задачи и вътре всичко да ни се свива. Затова, когато се събудя в такъв ден и се случи много неща, които ме чакат, аз съм се свила вътрешно, практикувам техниката повторно събуждане. И сега ще ви покажа как става, ако искате може да го направим заедно. Лягате си, така както си спите в някаква удобна поза, а може и в тази. И намерете в себе си някакъв радостен импулс, който да ви събуди. Не знаете, точно като в ден, когато предварително знаете, че нещо хубаво ви предстои да се случи, и нещо във вас трепка, и след това вие се събуждате и няколко мига, докато си спомните всъщност кой ден беше и какво предстои, сте в едно междинно състояние. И след това започваме бавничко да се разтягаме. Наистина съвсем бавно. Така да имаме време да се насладиме на това усещане, че нещо хубаво предстои да се случи днес. Може, ако спите на голямо легло, има място за вас, може да ви прекалянето им, да е много да разберете страна. И оставаме покупени в усещането, че нещо хубаво предстои да се случи. И започваме. Движиме главата големи кръгове. Много е важно да пречистим този канал между главата, между ума и тялото и сърцето, който минава през гърлото и да подготвим нашия център за комуникация. Да го обликираме, да му дадем малко усещане за живот, за движение. И много по-различно от това събуждане, от стресираното събуждане и товарното. И това са само няколко мига наистина. И след просто докато сте в леглото, дори не е нужно да ставате. Правя някакви големи вълни с тялото. Всичко започва да изглежда малко по-различно. Малко се супваме, сядаме в просторен седеж, издишваме през центъра и след това издишаме, обръщаме гръб на една крака и спъваме лакъти. Когато сме обърнали гръб, издишваме. Тук издължаваме тялото нагоре и издишваме сучево. Пускаме челото към другото коляно. Издишваме от център. Това са само няколко минути, да ви гарантират съвсем друг старт на деня. Винаги имаме втори шанс. Преди в понеделниците ми беше изключително криво, като се събуждах, особено ако съм се върнала някъде прекрасно място, дълго пътешествие и само понеделник София започва. Човек хиляди умове, които жужжат наоколо. А като направя това нещо, вече всичко се нарежда. Аз ставам по-отворена, по-настроена на чистотата на това хубаво нещо, което самата аз привличам. Никой не ми го осигурява. Така, сега следващата част е само за жени. Може да легнете, да вземете приятели, да се приближим седалището.
И да усещате просто целия си таз, цялото си таз въгъл. Дали като станете от леглото, ще станете цялостни, или тук ще ви боли, то ще ви е скланете. Ще ви е криво. Дишваме, стягаме този мускул и издишваме напълно да отпускаме. Дишваме, стягаме и издишваме отпускаме. И затворете очи и си представете, че все едно се отваряте към живота, към деня, към себе си, и след това с издишане се прибирате обратно навътре в същината си, но не сте самия взимате. Взимате от това, което предстои и ви се дава. Дишам, отварям си ръцете, цялото си тяло. Издишам и го вкарвам, го приемам. И го разнасям. И след това много дишам и се отварям, нещо хубаво идва към мене. И издишам и го приемам да го интегрирам в тялото си. Тук наистина стягам тазовите мускули, може тази леко да се вдигне в земята и от себе си да започне да трепери дори леко от тази вдигаща се, събираща се енергия долу. Дишвам, отварям и издишам, събирам, натягам, вече дигам малко по-високо таза. И докато дишам, бавно и дълбоко долу държа мускулите стегнати. Оставам отворена, планите ми са обърнати към небето. Не съм се хванала за нищо, не съм стиснала нищо. Само съм приела това, което е дошло към мен естествено, което аз съм повикала със своята отвореност. Искате колко повече да, може да усетите сега в тялото си. И още веднъж вдишваме. И издишаме, издигаме тази максимално високо, граната на пръсти, да се наместите. И там ръцете ми са отпуснати. Стискам само тук, дълбоките тазови мускули. И издишаме, отпускаме. Забележете какво е състоянието ви сега. Малко повече прилича на мъркаща копка, която е доволна от бита си. И сега, за да може все пак от това размекнато и мъркащо състояние да преминем в малко по-действено, центрирано, фокусирано състояние. Слагаме, ще бъде така, да виждате цялото движение. Настъпвам дланите под седалището, така че да са под глутела си да точно, не на сакрума. Издишвам, издигам краката, шпиц. Издишвам, кръстосвам глезните и свалям надолу, без да вдигам кръста от земята. Вдишвам, вдишвам. Даже с мощно издишвам. Раменете оставам в земята и се опитвам минимално да повдигам кръст. Така тонизираме и бедрата. Вдишваме нагоре, издишваме, отваряме настрани и отново за масаж на глутеусите. Минавам на едната и на другата страна. Като на всяка страна глутеуса ми идва върху китката. И просто се минава на едната и на другата страна. Вдишваме, издигаме нагоре краката. И започваме да караме едно невидимо колело, небесно колело. Да стремежа си и нагоре, нагоре, към духа. Поканим духа да влезе в тялото ни и да действа чрез нас. И след това го разбъркваме. Това е този микс от енергия, който се получава. Започваме да лубрикираме като бедрените стави, сакри и лечните стави. И ще правя го малко по-бързо, сменяме посоката, за да има активация. Вече не искам да съм размекната и мъркаща. Искам да хоп, да мога да стана и да тръгна напред. Още не ставам. Заоблям гърба, тръгвам назад, като намериш с стол и искате да използвате точния момент.
когато без помощта на ръцете ще може да се издигнете нагоре и вече сме прави. И сега искам да покажем на света, че сме готови. Дишваме дълбоко, издишаме. И малко да дадем посланието. Аз съм тук, аз идвам. Може да си извадите езика. Хубаво да го сплезите. Може да стигнем до градичката. И вече сте готови. И после само за майтап може да да си пипнете носа с върху езика. Е така, за да се усмихнете широко. Намасте и сте готови за понеделника и цялата седмица.